Добро утро, българи, от мен, Алга Гурска. Тук при мен в студиото е Павлин Стоев. Той е композитор на бридж задачи. С него ще поговорим за бриджа. Добро утро, господин Стоев. Добре дошъл. Добро утро. Добре, добре. И първият ми въпрос е, какво представлява играта бридж? Бридж, или от английската дума бридж, което буквално значи мост, интелектуална игра с 52 карти. Целта е да се установи връзка или мост между партньорите за намиране на най-подходящия договор. Играта се дели на две основни части – анонсиране и разиграване. Играят 4 човека, разделени на 4 двойки по 2 човека. Анонсирането е първата и най-важна част на играта. Аз обаче искам малко да ни е по-общо образователен разговор за бриджа. Всъщност в един предварителен разговор вие споменахте, че това е една интелектуална игра. Какви ползи дава тя на човека? Малко така по-различен поглед да дадем върху тази игра. Брича като интелектуална игра се различава от шаха по това, че тук картите на опонентите не се виждат. Той, за разлика от шаха, където на дъската всичко се вижда, там всичко е ясно. Тук играчът трябва да прави предположения за картите на опонентите, които биват логически или пък интуитивни. Това силно развива интуицията, логиката е ясно. И развива интуицията, което е едно много важно качество в днешния свят, тъй като интуицията се оказва ключова в много наши дейности. И тук тя се развива превъзходно. Това е много интересен факт, за първи път чувам такова. Да. Това бих казал като прилики и разлики и като интелектуална игра. Ако смятаме да направим някаква ретроспекция в миналото, можем да кажем от кога започва играта и кои са пионерите в тази игра. Да, това исках да ви попитам всъщност откъде тръгва тази игра. Играта, макар че някои интернет препратки водят към Русия, тя започва в Англия и първите опити датират от 20-те години на миналия век. Бриджа обаче придобива световна известност през 30-те и 40-те години, особено след като Кълбърстън измисля така наречена Кълбърстън систем и предлага много нововведения. Самата игра възниква в Англия като интелектуално занимание на лордовете, английските лордове, и има такова, се смята и се знае от всички, че всъщност лордовете анонсират договора, пък слугите разиграват. Тоест, едно такова разделение на този бридж. Лорд Кълбърстън се смята за основател на бриджа и дълги негови последователи се учат от него. Пионер в бриджа е Вандербилт, който през далечната 1925 година въвежда така наречената система контракт бридж. Системата е публикувана за пръв път през 1934 година. Друг голям капацитет бриджа е Чарлз Хенри Горен. Той става популярен през 40-те години като лектор, учител, води телевизионно предаване и заслужено получава прозвището Мистър Бридж. Немалко известен и Умар Шериф, известен с много атрактивната си и зрелищна игра. Разбира се, много политици са играли, като Маргарет Тачер и други, които са любители на тази интелектуална игра. А какви са разликите между бриджа в миналото и в сегашно време? Доколкото знам, от 2008 година бриджът като настолна е първата настолна игра, обявена за спорт. Да, спортен бридж. Той бридж е бил отначало измислен като игра, но след това става спорт и има състезание. Така че мога да разкажа за какви състезания и турнири се провеждат, ако това е всъщност въпрос. Да, доколкото знам, има Световна федерация по бридж. Да, има Световна федерация. Всички почти големи страни и по-малки някои имат бридж федерации. Това е една игра, която е много разпространена. И в годишно света се провеждат много турнири по спортен бридж. В Европа се провеждат ежегодно европейско първенство за двойки, мъже, жени и смесени двойки, както и отборен турнир.
Имаме много открити първенства на много държави, като САЩ, Великобритания, Италия, Франция и много други, както и брич олимпиади. И провеждат се ежегодно по една или две брич олимпиади, което е много добре, защото той всъщност брича още не е олимпийски спорт, но с тенденция естествено да стане, да се надяваме. Най-известен света обаче е световният шампионат Бермуда Боул, на който мерят сили много известни майстори на бриджа, като например двойката Макс Трот Родуел от САЩ, много известна двойка. Бих могъл да разкажа и за първите и не толкова първи, но най-известни шампиони, като например така наречения Blue Team или син отбор, който е една легенда в бриджа, защото от 1956 до 1969 година поставя рекорд по последователни отборни победи. Три олимпиади, 10 световни шампионата Бермуда Боул, както и 4 европейски шампионата. Виждате, това е уникално. В отбора играят легендите Джорджо Беладона и състезаващия се до днес в интернет, в сайта BBO, 87 годишен, забележете, Бенито Гароцо, една жива легенда в спортния бридж, носещ прозвището Папи. Имаме ли българи добре отличили се шампиони? В България ежегодно се провеждат много турнири, имаме много добри бричори в миналото и сега, но аз бих желал да спомена най-големия успех на нашия спортен бридж, а именно бронзовия медал на 43-я световен отборен шампионат, бридж шампионат, състоял се от 12 до 26 август 2017 година в Лион, Франция. Националният ни отбор в състав Диана Дамянова, Виктор Аронов, Иван Нанев, Юлиан Стефанов, Владимир Михов, Георги Караколев победиха в надпреварата за трето място отбора на Нова Зеландия с резултат 303 на 187 импа. Така след отборите на САЩ 1 и САЩ 2 се наредиха нашите лъвове, което е един безспорен голям успех на родния брич. Къде в България се играе бридж? Къде се провеждат турнири? Кои клубове, в кои градове всъщност са най-популярни? България има много бридж клубове. Провеждат се редица състезания. Информация за тях може да намерите от интернет или от сайта на Българската бридж федерация или от спортните клубове в страната. Само в София има 5-6 по-големи клуба и 10-ти по-малки. Бридж може да играете и в интернет, като за целта трябва да имате компютър, таблет и дори смартфон. На смартфон може да се играе, но не е удобно, защото при набора на карти може да наберете без да искате съседна карта и да сбъркате. Но на таблет и компютър няма никакви проблеми. Иначе за България Къде може да се играе? Значи, ежегодно се провеждат турнири като една известница Фалбена, Златни пясъци, Русия, Сеновград и много други, както и Държавното първенство за двойки и отборен турнир и Балканиада има по спортен бридж, където нашите състезатели редовно вземат призови места и са добри, много добри. Вие споменахте, че бридж може да се играе и в интернет. Всъщност, не е ли по-добрия вариант живия контакт? По-добрия вариант е живия контакт, но не винаги човек има възможност да събере 4 човека, за да играе и да намери време, всичките тези едно и също време свободно, за да могат те да направят едно каре и да играят. И затова, когато човек е сам, той играе в интернет, в сайта BBO, Bridge Base Online, и да направи регистрация и да играе в него. Така той, това е един много добър сайт, който играят състезатели и любители, разбира се, от цял свят. И в него може да намерите много добри приятели или партньори, разбира се, с които да играете, но за целта трябва малко да усъвършенствате английския, тъй като чата в сайта и желателно да бъде на английски. За какъв тип хора и възрасти е полезен бриджа? Бриджа е полезен както за юношите дори, така и за най-възрастните хора, тъй като юношите започват да развиват тези качества, за които споменах, интелектуално, логическо мислене, както и най-вече интуиция.
А докато за по-възрастните хора е полезно за това, защото те избягват някои болести съвремени на застой на мозъка, като например Алцхаймер. Ето защо и самия Бенито Гароцо на 87 години продължава да играе, което е уникално само по себе си. А всъщност ние ви представихме като композитор на бридж задачи. Бихте ли разяснили малко повече всъщност какво означава това? Аз съставям задачи, които трябва да бъдат след това решавани. При тях, разбира се, има някои странични уловки такива, и които са трудни с това, че трябва да се приложи... Значи имаме два вида задачи. Едните са, които са само на ръцете, своите ръка и ръката на партньора. Това са така наречените задачи на две дами и задачи на така наречените на четири дами, когато и четирите ръце са открити. Някой ще каже, ама то като се виждат всичките карти, какво има да се решава? Не е така, защото има много трудни задачи на четири дами, които затрудняват и големи майстори. А всъщност вие, като пишете тези задачи, разпространявате ли ги някъде? Къде? Да, във вестници. Аз мога да спомена, но да не е реклама, мога да кажа кои вестници. Предполагам най-популярните, Най-популярните, които се предлагат, които се предлагат на пазара. Да. А всъщност вие кога се запалихте по бриджа? Какво ви привлече така вниманието към тази игра? Като тук държа да подчертая, че не говорим за хазартна игра, за интелектуална спортна игра. Значи това е интелектуална спортна игра, тя няма нищо общо с хазарта и с покера, но аз се запалих като студент още. Дори ще ви кажа, че аз почти не съм чел за изпити, а само от лекции и по останалото време играех бридж. Това беше, нали, все пак изкарах, нали, което не се завърши и то ми е лошо. Но въпросът е, че аз там започнах много да се запаля, така, да се паля и дълго време играх. След това ви прекъснах, като започнах работа, но сега като се пенсионирах, започнах много да играя и в бридж клубове, и много в интернет, и разбира се, основното е да съставим бридж задачи, които да могат да са интересни за читателите на вестните. А имате ли участие в някакви турнири, макар и републикански? Не, аз не съм бил състезател в републикански турнири. Аз повече се занимавам с изследване на бриджа. Даже мога да ви кажа, че има два основни принципа, които съм открил и които така мога да ги споделя в спортния бридж. Това са два основни принципа. Какви са те? Двата принципа са... Първият е принцип на неопределеността. Има много малък брой информационни нива. Аз споменах 5, 1 от 1 до 1, 1 трефа, 1 кара, 1 купа, 1 пика, 1 без кос. 5 по 7, 35. Дори малко повече с контра и реконтра, това не е кой знае какво. Но имаме голям брой информационни единици като двустранни разпределения на партньорите и значимите юниори, като Остап Попови и Дами, които са над 750 хиляди. Ние трябва да опишем това многообразие с 35 нива, което невъзможно. И затова първия принцип, който така съм открил и споделям с вас, е, че той гласи следното. Колкото повече знаем за разпределението на партньора, толкова по-малко знаем за неговите униори или уинери в частност. И обратното. Какво означава тази дума за хора, които нямат никаква представа? Униорите са Аса, Попови и Дами, а разпределенията са на картите са колко трефи, колко кари, колко купи и колко пик има в дадена ръка ти и партньора ти. Така че това са ни двустранни разпределения, които могат да вземат тия 750 хиляди възможни комбинации. И колкото повече знаем за тези юниори, толкова по-малко знаем за разпределението. И обратно, знаеки за разпределението, толкова по-малко знаем за неговите юниори. Тоест не може да знаем и двете едновременно перфектно. Едното го знаем с дадена вероятност и другото, но не всичко.
И тук и втория принцип е по-така специален. Той е така наречен принцип на огледалната асиметрия, в който разпределението на двустранните разпределения на партньорите се стремят към така наречената огледална асиметрия. Тоест, там ние се стремим при играта да намерим фит в даден цвят, на който да играем. Това са 8, фита е 8 плюс карти в даден цвят. И на да играем на него като кос. Разбира се, търсенето на фит е не е много лека задача, но това е една основна задача при анонсирането. Но 63% е доказана математиката, че от разпределенията имат един или повече такива фитове в партньорите. В 37% от случаите нямаме фитове. И в тях има стремеж към едно такова разпределение, което е в случая примерно 5-4-2-2 към 2-2-5-4, т.е. Измесват се нещата така, че стават огледално асиметрични. Единият цвят и другия, на него отговарят две малки стойности, на вашите две малки отговарят дълги стойности в партньора. И това е твърде неприятно от гледна точка на комуникационно естество. И това е така наречения втори принцип. И тук бих споменал една такова следствие от първия принцип на неопределеността, именно, че под въпроса дали е изпълнима задачата да се направи перфектна бридж система, т.е. която да може да хваща всички договори 100%, съответно да не е пък безкрайно сложно, защото няма кой да се играе да я учи. Оказва се, че такава задача не е изпълнима. Т.е. тя може да бъде изпълнима с дадена вероятност или с додадена степен, но като цяло тя не може да бъде изпълнена. Разбира се, това не означава, че ние трябва да се откажем да играем бридж. Ние ще играем, но ще развиваме своята интуиция както в набирането на договора, така и в разиграването. И понеже напредваме с времето, последният ми въпрос към вас е къде е по популярен бриджа в чужбина, при нас, може би в някоя, предполагам, че в Англия е много популярен. Да, интересното е, като следвах така играчите в BBO, Bridge Based Online сайта, много има състезатели от много страни. Има от САЩ, много, има от Великобритания, но те не са чак толкова много. Франция, Италия има много. И най-интересното, че има много състезатели и играчи от Турция. Това е един феномен. Турците едва ли не са една трета или малко повече в самия сайт като регистрирани потребители, което е интересно. Нашите хора, които са българите, също доста играят, но те не влизат регулярно и някой път повече, зависимост от това дали е лятно време за отпуски или зимата, която се играе повече. Аз ви благодаря за този изчерпателен разговор. Драги зрители, това беше от сутрешния блок на телевизия Алфа. От мен и целият ни екип, лек и успешен ден!